Днес искам да ви попитам как да се оправя Майнкрафт, ако е крашнала. Сега чакаме джавата да ме зареди, защото Майнкрафт по принцип ми е крашнала. Искам да питам някой от вас дали ще ми помогне. Миналия клип го направих с хиперкам, но сега ще го направя с бандикам, защото на някой от вас може да не му е ясно, като снимам с хиперкама, понеже по-лошо се вижда с нея, пък с бандикама се вижда по-добре. Ето. Така. Извинете, че такова. Извинете, че с някакви звуци просто правя така. Добре, аз си инсталирах вече Minecraft, ще ми тръгне, но ще ми изпише Open to Crash Report. И аз се чудя как да го оправя. И реших да направя клип, в който да питам някой от вас дали знае как да го оправя. Добре, сега чакаме да ми зареди. О, много ме мързи да го чакам това нещо. Ама искам някой от вас да ми помогне, така че ще го изчакам. Зареждай, бе! Добре, аз ще паузирам клипа докато зареди. То зареди. Так му щях да паузирам клипа. Пак то направо зареди. Чакай. Те ще се направя с хиперкама, бандикама. Къде е Майнкрафт изобщо? Защото ме мързи да стоя и да го чакам. Добре, ето, стана. Виждате ги, пише ми Open to report Open report file. И вижте какво пише вътре. Пише ми нещо Create Windows Display Java. Трудно е да го разчитам. Add Oragat. Ще ви го запиша в това. В описанието. Нали съм копнал всичко. Дано да съм копнал всичко. Така. Ще ви го оставя в описанието. Все пак, ако някой знае, много му се моля да ми помогне за Майнкрафта. Ако ми помогне някой, ще снимам много с него на Майнкрафт. Или на някоя, която си поиска игра.